Твоя ден продължава. Мои гости са Левон Хъмпарцумян и доцент Красен Станчев. Здравейте, господа, и добре дошли. Радвам се да ви видя. Здравейте, благодарим за поканата. Преди празниците, колкото и тъжно да е, ще трябва да си поговорим за финансовите показатели на държавата, които вероятно ще кажете, че не са в най-цветущо състояние. Няма, разбира се, да ви слагам думи в устата, вие ще кажете. Аз го казвам лично от гледна точка на еврозоната и на прогнозите, които вече имаме сложени на масата, за това, че 1 януари ни се размина 25-та да влезе еврото като национална валута. Прогнозата на Димитър Радев, управителя на БНБ, че това ще се случи малко по-късно през 25-та година. Бившият икономически министър в студиото ни Богдан Богданов също заяви, че не го вижда за началото на януари, по-скоро някъде там през 25-та. Преди да стигнем до тази тема обаче, искам да направя връзка с предишния ни разговор преди новините. Ставаше дума за последните данни на НСИ, които показват ръст на новородените за 23-та година. Не особено голям, но все пак ръст, ако трябва да кажем нещо положително, но и продължаващата тенденция за застаряващото население. Сега ще влезем в предизборна официална кампания сред броени дни и лозунгите политически ще бъдат свързани вероятно и с борбата с демографията като криза, която имаме. Как борба се справяме? С демографията би трябвало да има от преди 85-та година, защото това е първият спад, който се забелязва в статистиката. Но причините са, до сега... причините са по-рано. Причините са 60-те години. По някаква... След като са разрешени абортите 60-та година, до 98-та година има само 3 години, когато абортираните деца са по-малко от тези, които са родили. И то с... така че през това време хората предпочитат да нямат деца. Добре, какво правим сега обаче? Към днешна дата може ли нещо държавата да предприема като мерки? Не много. В смисъл, правителството не може да бъде преди, по време и след правенето на деца. В смисъл, не се получават. Правени са такива опити. Имаше и ергенски данък преди 89-та година. И аз съм чувала за това, между другото. Така. Да. Това не помага много. Онова, което сега се случва... Дори, че разрешиха порното 90-те години, не се качи много. Да. И там не може, няма надежда. Но сега се забелязват тези неща поради разликата между 21-а и 22-а, 23-та година. 21-а година имаме много голяма смъртност. И съответно, тогава, когато гледате 22-а, 23-та година, имате този положителен ефект. Но освен това, от 20-та година до сега в България идват с малко, но повече хора, отколкото напускат. Което е, може би, добър признак. Може, кажете нещо пак позитивно, за което да се хванем. Господин Хъмпарцумян. Аз мисля, че ключовото нещо е как е подредена държавата и всъщност дали тези, които идват, имат някакъв принос към икономиката и към културата на държавата или просто тук застават и са на някаква хранилка, не много богата. Това, което се случва, е, че ние имаме, примерно, в момента едно към около 40 милиарда лева по различни начини, които биха могли да бъдат договорени за развитието на държавата. Ма никой не говори за това. Последните, в смисъл... Имаш предвид страната, не държавата. Държавата страната, е, да. Правителството. Така че от тази гледна точка... Начина на живот е този, който ще реши демографската криза. Тя ще се задълбочи или ще се подобри, ако тук живеем по-добре, по-наредено и хората... Защото тези, които напускат, те са най-динамичната част на работната ръка, дори да е ниско квалифицирана. И същевременно и високо квалифицирани хора, които тук не искат да ги управляват алфа-глигани. Това е. Но данните за България са все пак малко над зараждаемостта, т.е. така наречения естествен прираст, са малко над средните за Европейския съюз, малко под румънските, там очевидно нещата са подредени по друг начин, малко под полските и така нататък, но в общи линии не е най-лошата ситуация.
в България, от тази гледна точка, може и по-лошо. Да. Надолу няма граница. Добре. А сега, господа, какво е финансовото положение на държавата ни в момента? Може ли да е по-лошо? Изобщо вашата оценка за това къде се намираме? Знаете за спора между новия финансов министър Людмила Петкова и бившия финансов министър Асен Василев за фискалния резерв. Изчистихме го. Да, изчистихме го този въпрос. Обаче еврозоната пак ще има да си чака малко. Аз мисля, че парадоксално българската икономика се справя по-добре, отколкото би трябвало. Но може много, много по-добре, защото ако, както пише в Талмуда, което е еврейската библия, истината се познава в сравнението. Няма нужда да се сравняваме с Чехия, с Германия или държави с стара индустрия, други хора и така. Една Румъния, която беше зад нас, и една Хърватия, която тръгна след нас. Ще видите, че те имат много по-добри икономики, с по-високо заплащане, с по-голяма заетост, с по-висока добавена стойност в продуктите, стоките и услугите, които произвеждат. Всичко това зависи от начина, по който сме си подредили икономиката. Нали, става дума за високо образовани хора, които да са мотивирани да работят българската икономика, да не напускат. Защото България е непропорционално добре представена в най-добрите университети в света. Ние сме мъничка държава, и в най-големите, като отидеш, има едни българи, така в смисъл, като са успешни, печелят олимпиади и така. Колко от тях обаче допринасят за българската икономика е въпрос, който не е много добре изследван. Всички мълчат. Не много. Не много, защото някъде другаде те намират по-добро приложение на уменията си. Нали? За разлика от комунистическото време, когато всички бехме под един похлупак и нямаше къде да ходим, щеш, не щеш, работиш тук. Да. Не, сега системата е отворена и всеки, който не може намери достойно заплащане, приложение на уменията си, знанията си и така нататък, напуска. В продължение на това, което Левон казва, тогава, когато България и Румъния бяха поканени за членство в еврозоната, на една и съща дата, едни и същи комуникета практически, направих сравнение на България и България и Хърватска, извинявам се, и миналата седмица, след 10 дена посещение в Румъния, направих сравнение на България и Румъния. И това, което е общия знаменател, кое е по-добре там и кое е по-лошо тук, в Румъния и Хърватска, онова, което се случва, е, че не се преследват тези, които едат тиквеника. Преследват се политиците, които им осигуряват привилегии, за да могат да имат по-голямо парче от въпросната баница. Тоест тези, които дават баница. Да. Затова в крайна сметка се оказва, че хората не се преживяват като тиквеници. Което е случай в България, което се вижда и по избирателна активност, и по изисквания към политиците, към поведение на политиците. А каква е оценката ви за актуалното положение, състояние на финансите на държавата, нашата държава, вече извън сравнението? В общи линии България наистина се справя много добре. То е поради проста причина, че независимо от ръста на идеи, за разпространението на идеи за по-голяма държава, повече държавни предприятия, повече преразпределение, по-високи данъци и не знам още какво. В крайна сметка, от състоянието на бюджет и политика зависят някъде около 15% от населението. Всички останали се грижат за себе си. Тоест работят в несубсидирани държавни предприятия, в частния сектор или за себе си просто. Така че това е добро. На всичко отгоре, дела на приноса на частния сектор в благосъстоянието не се променя от 98 година до сега. Той от тогава до сега си седи някъде на 80%. Колкото и да има желание за пренареждане на каквото и да било, един да вземе властта, друг да използва бюджета, за да помогне на някого. Дали ще бъдат руски държавни компании или ще бъдат български части от избирателното тяло, няма особено значение. Добре. Господин Хампартумян? Това, което се случва наистина, че българската икономика работи, има предпоставки за това. Тя, между другото, е доста диверсифицирана. Ние нямаме една голяма индустрия, около която да се върти всичко.
Слава Богу, нямаме и някакви, Бог знае какви големи природни ресурси, които създават допълнителна корупция, нали, но, и неефективности. Международния валутен фонд със своя доклад, Световната банка със своя доклад. За това какво можем да кажем? Може ли да кажа две думи за Международния валутен фонд? Той е най-добрият инструмент, който света познава и който е създаден да спира свободното падане на икономиките в криза. И това го прави перфектно. Но това е все едно, че един много хубав парашут, който има правила, как се прави, защо се прави и така. Обаче оттам нататък той не е инструмента, който може да осигури икономически растеж, както и Световната банка. Те слагат кръпките, слагат парашут. Отразяват ли обаче проблемите в действителност? Не ги отразяват. Защото там дойдох критики, които има, политически се яхнаха след това. От 11 неща, които са констатирани в последния доклад, има едно или две, които са смислени. Най-смисленото обаче е България да излезе от сивия списък на Международната работна група по прането на пари. Нищо по-съществено от това в момента няма. Вие споменахте господин Богданов, който е бил при вас. Той имаше намерение всичко това да се заеме. Ние бяхме на една среща с него. Но от тогава до сега нищо не се прави. И това е много по-опасно за, както за членство в еврозоната, така и за доходите в България, защото ако България остане там, не се промени нещата тази година, следващия преглед е след 6 години, което означава, че всички условия за по-добър живот ще се оскъпат. Лихвени проценти и така нататък. Господин Хампартинян. Не. Това е. Би трябвало да си направим плановете за развитие в новите по-къси вериги за производство и на стоки и услуги в Европейския съюз. Ще има голям скок в военната индустрия. Ще трябва да се строи инфраструктура север-юг, защото дайте да не се лъжеме. Ние сме във война с една агресивна, арогантна и безкрупулна част на света, която обаче има ядрени бомби и очевидно доста хора готови да проливат кръв, нали? Собствената си и на други хора. Така че от тая гледна точка по-добре да го направим както трябва. Нещо друго. Най-развитите държави на западния свят са икономически в показателите им не са тези, които Международния валутен фонд харесва. Защото той пише и за тях. Нали? Такива, ако прочетете какво пише Международния валутен фонд за Франция, за Италия, дори за Съединените щати, ще ви си настръхнат косите. Така че трябва да го вземе за сведение. Има важни неща. Вътре аз съм съгласен с Красен, че ако останем в сивата зона на перачите на пари, дали го правим или не го правим, друг въпрос. И колко го правиме, това репутационно не е добре и същевременно инвестициите ще ни заобикалят. Геополитическата ни ориентация, ако тя е нестабилна, също стратегическите инвестиции ще ни заобикалят. Образованието на хората, ако не което достига... Което беше точно обратното, тогава, когато България влезе в НАТО и влизаше в Европейския съюз. Ако нямаме достатъчно образована работна ръка с определени умения, пак ще ни заобикалят. И само да ви кажа, примерно всички говорят електронно правителство, не знам какво. Знаете ли как се гласува в Македония? Там документа... Документа, с който е личната ви карта, има електронна идентификация допълнителна. Отивате и гласувате, слагате си картата и след това слагате пръста. Машината сравнява дали пръста е този, който е в картата и няма измами. Е, това е Македония, дето ние имаме за някаква изостанало, не знам какво, не знам. Ама вие сте толкова милиарди похарчени за електронни правителства. Какво направихте, бе, момчета и момичета? Едно нищо. Има нещо друго, което сигурно ще ни питате и това е влиянието на изборите. Върху всичко това, което казва Левон. Не точно изборите. Щях да ви попитам в каква връзка е всъщност политиката с финансовата стабилност на държавата. Тоест политическата стабилност как се отразява на финансовата стабилност. Значи тогава, когато имате много често избори, етиката на съревнованието между различните кандидати за държавна работа и народно представителство пречи да се видят големите проблеми. Дали ще бъде войната на Русия срещу Украина, дали ще бъде това, което говорихме за сивия списък, дали ще бъде влизането в еврозоната, дали ще бъде... И това е много по-различно от предишни
предишни кризи. Значи между 89-та, айде 90-та и 97-та година България сменя 11 правителства. Въпреки тази смяна, всички виждаха риска, особено след 97-та година, от връщане назад. Сега никой не вижда този риск. Нали, просто предизборната кампания е такава, че или етиката на предизборната кампания е такава, че никой не се занимава с важни неща. Нали, те сега, примерно, ще гласуват нещо за нали, така наречения хазарт, нали, което е пълна глупост и Васил Карайванов ви го обясняваше тук, доколкото знам днеска. Но така или иначе, това са дреболии. Губи се общата картина, губи се гората. Всички виждат някакви дървета и храсти или даже малко плевели. Нали? И се наричат нали, с всичките тези имена, които не са много красиви, което пък отвръщава и публиката. И публиката престава да мисли, че от нея също зависи нещо. Любопитни и последният проблем, който се вижда нали, от тези години, последните особено, след 20-та година, е, че де-факто политиците не вярват на избирателите. Те не искат да ги оставят, те сами да се оправят. Недоверието на политиците към публиката, към гражданите, е толкова силно, че в крайна сметка те се съсредоточават върху собствените си желания да купат някого. Връзката не трябва ли да е обратно от избирателите към политиците да има доверие? Те това го мерят социолозите, но реалният проблем е липсата на доверие, липсата на доверие на политиците в избирателите. Господин Хампарцмян. Първо, политиците са тези, които отиват на избори, някои от тях и понасят щети, когато не се държат добре. Не всички. Има някои, които не понасят щети, защото там имат по-твърди електорат и други неща. Така наречените твърди ядра. Обаче, така, не само твърди ядра, има и така, както и да е. Добре, намигвате. Или са икономически зависими, или са етнически обединени, или по някакъв друг начин там са така. Както, това обаче не е толкова важно. Важно е, че има едни хора, които не ходят на избори. И те не са малко. Да, които обаче, не. Едни хора малко са. Малко са, които не ходят на избори. Говорите с тези, които не ходят да гласуват на избори, или? Не, искам нещо друго да кажа. Те обаче имат едно зелено копче, което като го натиснат, и за една седмица имаме нов главен прокурор. После като натиснат друго копче, примерно няколко милиарда отиват в някакъв тип руска държавна компания. И така, на руски, или каквото и да е. Тези хора са всъщност хората, които и пирамидата на властта, която те управляват, са всъщност истинската власт в България. Тя не се сменя от избори, както виждате, защото излиза някой и казва, ама вие си правете избори, обаче аз няма да дам тези хора да се пипат. Порезни, дали с изнудване, дали с някакви облаги, дали с нещо друго. Докато не вкараме това в ред, ще седиме в сивата зона на управлението и на икономическото развитие. Финалните ви думи какви са, тъй като времето ни изтече и аз исках да ви попитам конкретно наистина с тази еврозона какво ще се случи в авиапрогнозите за следващата година, еврото да стане национална валута. Кога ще се случи? Ще се случи ли с инфлацията? Още не сме се справили напълно и имаме политическа стабилност. Ако се решат проблемите с сивия списък, това е възможно да стане така както или приблизително така както казва господин Радев. А що се отнася до заключителните неща, на мен ми се струва, че все пак има известен напредък последните години. Ако допреди известно време главният прокурор правеше бандитите от обществото, сега това го правят политиците. И това е нещо, което придава известен смисъл на ходенето на избори. Ами, да, първо да посрещнем един хубав Великден, защото ни чака следващите дни. За тези, които празнуват 1 май, също и 1 май. За тези, които празнуват 9 май по един или друг начин, на тях да живи и здрави. Въпросът обаче, че ако не гласуваме, ако не вземе активна обществена позиция, нищо няма да се промени. А тези, които манипулират, разчитат точно на това, че повечето хора ще кажат, нищо не може да се промени с нашия глас, с нашето отношение, с нашето мнение и да това да си направят такъв един микрокапсулиран, не много богат свят, в който да си живуркат. Това е. Благодаря ви много за този разговор, за това гостуване. Ще ви очаквам отново. Тепърво ще си говорим според мен още по-активно за еврозоната. Върви кампания, между другото, за запознаване на обществеността за това, което ни чака. Да видим обаче кога на практика всъщност еврото ще стане наша национална валута. Сега, уважаеми зрители, отиваме към една реклама и продължаваме напред с останалите теми.